ще използвам трибуната, за да задам два въпроса към управителят на Общинско дружество ВИК, господин Гечев. Въпросите са следните. Първо, водопреносната мрежа в туристическа зона Биклемето към активите на дружеството ли е? Второ, водопреносната мрежа в туристическа зона Шипково към активите на дружеството ли е? И приблизителната сума като обем, която събирате от услугата, която предлагате в тези две туристически зони. Благодаря. Благодаря ви, господин Сираков. Други изказвания? Не виждам. Госпожо Михайлова, вили на господин Гечев. Господин Гечев, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожо кмет, уважаеми господа общински съветници, ще отговоря на двата въпроса, на всеки по-отделно. Водопреносната мрежа на туристически комплекс Биклемето заедно с водоизточникът и активите на ВИК.